Леле, хора, докато казах, че мога да закача нещо, закачих нещо и ми се бори въдицата и дори не съм сложил GoPro-то. Опа! Опа, ето го, следващия. Ехе! От кога не съм ловил такива бабанки? Здравейте, банда! Аз съм Тодор Петров, вие сте с каналът на Трошан Фишинг и в момента, както виждате, пътувам към язовир Комарево. Язовир Комарево, ако не се лъжа, понеже отивам за първ път там, е в област Варна, близко до град Провадия. Като целта на днешния триплов ще бъдат шарани, разбира се, ще се опитам да ги ловя на мач. Подбрал съм се доста интересни захранки, нови за мен. Знаете, аз обичам да тествам нови водоеми, нови язовири, нови реки и също така тактики, стратегии, абсолютно всичко, защото това е интересно на риболова. Никога не е еднообразен. Да, и никога не се знае дали ще хванем реално риба. Но затова обичаме да го правим ние риболовците, защото е интересно и постоянно ни въвлича там да гледаме било то филери, пувки и дънни варици. Нека да видим какво ще направи Трошанчо на поредният нов язовир за него без абсолютно никаква информация. Надявам се да успея да хвана някакви риби, да си направя моето удоволствие, да направя вашето удоволствие, да ви покажа нещо ново като захранки, тактики, такъми и така нататък. Аре, банда, очаквайте включване след малко от язовират. Банда, мисля, че пристигнахме. Ето там долу е, за да се вижда съвсем лекичко. Слънцето тък му изгрява. В момента е около точно 7 часа. И надявам се да направим един страхотен риболов на шарани. По принцип, това, което знам за язовир Комарево е, че се ползва и то доста често за състезателен риболов. Дори ако не се лъже, един от топ водоемите в България за състезателни риболови. Ето, пристигнахме вече на язовира. Вижте за какво стана дума. Доста е големчък и широк. Отсреща, предполагам, това цялото е стената, където се провеждат състезанията. Браво! Страхотно язовирче на пръв поглед. И така, банда, вече сме на язовира. Сега ще ви покажа първо какви храни съм си подбрал. Риболова ще бъде изцяло на мач, надявам се. Времето за сега е спокойно, което е добре. И дано да има някакъв успех. Така, сега, първото нещо, което ще направя е куламе тук в първата кофа. MG Carp, страхотни храни. Това е TTX Betain. Ще сложа 1 кг от него, като него ще го разтворя с два ароматизатора, които са с аромат на крил. Ще сложа два, тези са по 250 и ще го оставя за половин час. Така, следващата кофа имаме. Подготвил съм два пакета крил, пак на MG Carp. Днеска изцяло ще тествам тяхните продукти. И един специал крил. Това, което ще добавим, ще бъдат
пелети, 4 мм пелети на ягоди. Това са двата микса, като ги объркам, ще добавя после царевица с аромат на скопекс и две сладки царевици. Това е днешната стратегия и тактика. Почвам да бъркам храните и да видим какво се получи. И така, първо добавяме тети хикса. Супер. Сега към него ще добавим тези ароматизатори, които са с крил. С тях реално ще увлажня тети хикса. Така, ще сложа два броя. Ето я сместа. И сега започваме да бъркаме. Виждате ли какво се получава? Супер течната смес. Сега ще остане да дръпне малко, после да увлажнявам. И реално с тази храна ще увлажим основната храна. Сега следващото нещо са добавяме един пакет крил. Още един пакет ще добавим. И един от този, който е Борис Ефидеров, но аз ще го сложа, защото ще залепне добре храната. И е по-тъмна. Да направим малко по-тъмна цялата консистенция. Тези двете смеси само ще ги разбъркам в момента. Ето, вече се получи еднородна смес, която ще увлажня с тети хикса, след като се дръпне водата. И след това ще добавя тази ягода, сладката царевица и твърдата царевица. Сега показвам ви, за стръв ще използвам няколко неща. Това ще бъде бял черви, торен имам, също не съм го изварил. Ще направя тази сладката царевица с този дип на MG Carp BBL, който е червени плодове и мириш на супер сладко. И тук имам твърда царевичка на мед и капушуна, ягода си рече. Сега, това което ще направим е да объркаме сладката царевица с този дип. Сипвам си я. Така, и ще добавя дипа в нея. Ще я залея хубаво. Така, объркваме. Тети хикса си дръпна водата, ще го добавя към основната храна и го разбъркам. Добавям от тези 4 мм пелети на ягода. Също така сладка царевица. И така, банда, вкарвам ваглера, взимам сега маркер, там е това по-ниското дръвче от среща, вкарвам ваглера и почвам да го целя с топките и да видим какъв резултат ще постигне Трошанчо днеска. Айде, да ви покажа каква е системата днеска. Сега, отгоре имаме 2 стопера, отдолу 3 стопера, 8 грама ваглер, серия Валтер. След това основното ми отежнение, ето го и него, основното отежнение, после на може би 4 см едно дроперче и най-долу още едно, съвсем малко. След това е вербела, 20 см повод, 0,16 и куката 14 номер. Ще започнем с сладка царевица, тази която дипнахме. Така. Нека да започваме да нанасяме топките. Това е бандъкът за начало. Вече чакаме да се успокои петното. Само ще го дохранвам и да ще успее Трошан да фани риба на язовир Комарево. Банда, може би че аз понапорствах на ело това място е там отпред, само че колегите много цопаха и лопаха,
и затова реших да се измести тук на стената. Там нямах нито една риба. Нека да видим тук как ще бъде. Сега пак наново разпъвам багажа, храня и почвам. Аре! Вече се разпънах обстановката. Сега отново вземам. Значи, за ориентир. Ето, тук има едно дърво отсреща. Не знам дали се вижда хубаво на камерата. Ще хвърна срещу него. И ще си стопирам с ластика, може би на около 17-18 метър. Шпулата. Това го правя с цел. Значи не клипсирам на самият клипс, където е на шпулата, защото ако ми удари някой голям шаран, може да скъса косама. А така, когато е с ластика спряно, няма да имаме никакви ядове, защото примерно ще почне да префърля ластика. Заради това ползвам този ластик и започвам да нанасям пак някоя друга топчица с храна и да видим вече какъв ще бъде резултатът. Аре! Хвърлям срещу дръвчето. Хубаво си потапям косама. И това е. Сега вече ще нанеса няколко топки с прашката. Малко кривичко. И така, банда, тъй като направих първото замятане, вкарал съм и двата мача. Пробвам на различни стръв, да видим коя ще сработи и да удавям сука. Айде! Опа! Ето го! Отърва го! Защо се отърва? Така, нещата леко по леко взеха се чуват. Имам едно кълване и един отърван шаран, примерно. Сега ще се изчистя всички грешки и фитки и ще хвана какъв е механизма на този язовир. Имам една изтървана риба, едно много ковце получи, се казах в окното, е тук в това на крайника. Ваглера ми на 5-6 пъти около другите ваглери. И това е просто тотална кръщина. Но все още има някой друг час, нека да видим, може и да закача нещо. Леле, хора, докато казах, че мога да закача нещо, закачих нещо и ми се събори въдицата и дори не съм сложил GoPro-то. Сега ще видим дали ще го изваря. Първия шаран. Това беше една права лудница. Как ми взе въйцата, докато казах, че няма нищо. Няма да го видим хубавеца между живота. Обаче много странно се набива във брега. Уп. Не мога да го дигна още да го видя. Опа, пак ли се да влиза навътре? Чакай, диване. Ялата види, батко. Хубавецте си. Да, доста диви шарани.
колко бързо излезе от брега, сега не се дава. Още не е готов. Оп. Още един-два пъти и го вкарвам в кепа. Не. Как иска да се бутне от кепа. Опа! Yes, бе. Я да го видим. Прекрасно диване. Ето го. Чакай. Перфектно оборен. Е, банда. Най-сетне. Първият шаранен факт. Вижте какъв е красавец. Супер шаранен. Пускам го в жварника и се надявам нещата да потръгнат. И да хвана още някой друг. Аре. Ето го. Супер шаранче. Красавец. Чакай. Ами, виждате, че всяко едно усилие се отблагодаря. Това е първия, но няма да бъде последния. Сега ще хвана още. Аре! Значи, как се работиха нещата? Смених с голяма кука, 8 номер, сложих две царевци и ги напръсках с ето този магически спрей на Ван дер Енде. Той сработи. Сега ще изваря, ще пръсна пак. И ако пак изваря риба, ще купя една щайга. Майтап са. Въпросът е да се забавляваме винаги, докато сме сред природата. Това е най-важното, приятели. По принцип почти никога не ловя с две въйци, но в случая, понеже имам за 5 часа една риба. Опето го, следващия. Бабачко. Це въпрос е. Дойди до брега. Кепа ми е зад мене. Не го оправих. Този е по-малък, не е проблем. Упражнение. А, това е каракуда ли? Леле, каква каракуда. Ба, огромна. Ехе, от кога не съм ловил такива бабанки? Само вижте за какво стана дума. Какъв каракундяк. Огромен. Сигурно е 5-600 грама. Браво. Втора бърза риба. Май ще потренат нещата. Опа! Я да е. Ти трябва
каракута, защото е мъничко. Да. Но са супер каракутки. Значи тактиката е една царевичка, един бял, затапваме царевичката с белия, ето по този начин. Да, и вандерен дисплейчето, пръскаме. Ето това е цялата работа, която сработва днеска. Каракули и шарани. Супер комбинация. А па такива дърти каракули отгоре не съм видял. Пака ми се ловят. Ама да запукаме ново. Може да се случи сега. Оп, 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 тръгна, тръгна, тръгна. Ето го. Не е много голямо. Да. Мисля, че е шаране, защото се бори сравнително като шаран. Не, всъщност може би е каракута доста омекна. Оле-ле! Каква дърта бабанка отново. Страхотни каракули. Чудо. Уникално. Вижте се какво стана дома. Какви цепенци. Супер яките каракули. Браво. Каракуда след каракуда. И шаранчета имаше, но сега почнаха да варят каракули, обаче пък каракулите са едри. И доколкото съм чул, язовир Комарево е известен със своите големи каракули. И май ще се окажат прави хората. То палки яки, искам да надане някоя 2 кило. Как се оттърва? Лел. Какво стана тук? Какъв скок направи? Видяхте ли? Това е нормалната риба. Бях виждал такива лупинги да правят каракулите. Ха, чудо. И така, банда, приключваме днешния риболов. Пускам рибките и се тръгвам. Yeah.
И така, банда, тък му тръгвам от язовир Комарево, приключи днешният риболов. Толкова много грешки направих и най-голямата от тях беше, че не знам как, но успях да изтрия 3 от клиповете на GoPro-то, което е страхотно. Предполагам, че това бяха точно там, където бяха най-гъсти. То най-гъсти, аз имам 5 шарана общо и 7-8 каракули, но все пак за 5 шарана, които успях да изваря, и най-големия, разбира се, съм успял да ги изтрия. И съответно това, което ще ви покажа, ще бъдат може би 2-3 шарана или един шаран и няколко каракули в клипчето, защото това път я направих, ама яката я направих, я свърших добре. Отделно с позиционирането им първо на единия бряг, колегите много цопаха, влизаха, трябваше да се измести на другия бряг, към деш се местих, стана пълен мазаляк, но въпреки това успях да хвана някоя друга риба. Трудни за мен, защото отново посетих ново място. Никога не съм идвал на язовир Комарево, уникален язовир е. Много трудни риби лично за мен, разбира се. Не знам колегите с фидера и с дъните варяха, чува ги, но какво са направили точно. Но за риболовът на мач на ваглер, особено на... как да наречем? Да наречем, че аз, нали, съм отскоро в бизнеса с ваглерите и с мача, им беше адски трудно, честно. И тези общо 10 риби, които успях да изваря, си бяха направо чудо. Като ще ви оставя цялата информация за с какво лових, каква манджа се забърках на новите храни, които тествах на MG Carp. Вафтери, дъмбели, всичко пробвах, с царевици, трактори и така нататък. Нещата са им страхотни, супер яко миришат, много добре се държат, разтварят се както трябва, лепнат храните, които са за мач. В това видео ще направим една по-специална награда, да наречем. Да, ще дам няколко продукта на MG Carp за един от вас, който напише поне един или два продукта от тези, които аз ползвах в това видео. Тоест, вие трябва да изгледате цялото видео, да видите какви продукти използвах и да напишете поне две имена на нещата на MG Carp. С това нещо, като ги напишете в коментарите, аз ще изтегля след може би седмица или 10 дена един от вас и ще раздам доста страхотни награди на MG Carp, които ще ви ги покажа сега. Ето и наградите, които съм нагласил за един от вас, който може да ги спечели, ако напиши един коментар долу в коментарите за двата продукта, които съм използвал в този риболов. Така, нека набързочко да ви покажа. Значи, това са общо колко? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 неща. 7 неща, които ще дам на един от вас. Така, първото нещо, което е, това е страхотна захранка с аромат на капшуна и ягода. Това е първото нещо. Второто нещо е, ето този дип, който използвах и залях царевичката. Този е с аромат на царевица. Този е с аромат на царевица. Така, следващото нещо е, ето този атрактор Additive Media, отново на царевичка, 250 мл. Страхотен е. Четвърто нещо са тези пелети, 4 мм. Те са с ягода и мед. Така, следващото нещо е, ето тази храна на мед, отново 1 кг от нея. Следващото нещо са ето тези страхотни царевички, отново с аромат на мед. Твърда царевица за стръв. И последното нещо е тази твърда царевица, натурална, 1 кг от нея отново. Като казахме, всичките продукти са на марката MG Carp. Това ще бъде подаръкът за един от вас, който напише поне два от продуктите, които ползвах в това видео. Е, приятели, видяхте, това ще бъдат наградите, които ще раздам на един от вас, който напише поне два продукта, които използвах в това видео. Това е, банда, ако ви е харесало това видео, ударете един палец, не забравяйте да се абонирате и до следващото видео. И пак се извинявам, че изтрих клиповете с 5-6 риби, които хванах на този тегъв риболов, но такъв е живота. Аре, чао!